Не съм те молил, мамо. Можеше и да не го правиш. Много жени ще чуят подобна фраза от вече порасналите си деца. И знаете ли защо? Защото не учите децата как да ви обичат. Ха! Ще кажете ви, и това ли трябва да ги учим? Да. Децата се учат на любов към вас от вас самите. От това как вие обичате себе си. Ако дадохте на детето живота си, ако забравихте за себе си, ако ви няма, детето няма откъде да види как вие обичате себе си. И това ще транслира после във вашите взаимоотношения. Не съм те молил, мамо. Ще чуете задължително, ако не покажете на себе си, че сте ценна.